също така. Не знам какво ще бъде в този живот. Не знам как тази песен настана такава. Но благодаря на всяка една мадама тук за това, че във вашия гардероб вече имате поне една лятна жълта роля. Готови ли сте? Ако иска някоя жена да дойде тук да изпеем заедно, готови ли, че лятна жълта роля в ума ми се върти. Лятна жълта роля, а в нея ти. То не е походка, то е красота. Пак ще те сънува до мен през нощта. Мъжките въздишки те преследват пак. Слагаш си ги джоба и играеш свят. Как иска... Малко спрете, колеги, ако обичате малко. Спрете, докато дойдат тия жени, то песента ще свърши. Сега, значи, освен, че заприличахме на концерт на Русица Кирилова, аз искам да ви кажа, че съм много щастлив, че толкова много жени вече почват да се обичат с такива. Затова изчаках каквото може, който е закъснял. Започваме вече от начало. Вече видях, че 4 души не снимат, така че внимавайте, дигайте вие телефоните. Започваме. Сега, гледайте, да не изтървете да заснемете вашето дете, че баба ти веднага трябва да разбере. Молете! Това е много важно. Това е най-важното. Жълта роля, а в нея ти.
Благодаря. Благодаря. Използваха намалението. Да, за сега. Добре. Сега. Благодаря много за всичко. Искам да знаете, че идва време за последната песен в днешния концерт.